Здравейте, приятели! Днес сме 25 юни. Излязах на една разходка. Тук до нашето село има черешова градина. Черешите са готови да бъдат обрани. Но дали ще има хора да свършат тази работа, не знам. Вече някои са започнали да капят. Има изключително много, може би стотина дървета, може би повече. Едва ли бих могъл да обхвана всичко, но са много. Има много рожба. За жалост не мога да погледнете. Изключително много да обхвана навсякъде. Сега леко ще се придвижа да видим. Ето да кажем, тези дървета са обрани. Явно са по редовете, са тръгнали хората. Не съм сигурен какъв е този сорт. Погледнете колко ми е ноката. Какви хубави череши. А тук до тях има едни много хубави. Само секунда, няма да се види. Слънчогледи. Може би след малко да ви ги покажа. И тях. Сега просто да ви покажа този видеоклип. Правил съм за точно за тази черешова градина много отдавна, когато цъфти е изключително красиво. Пак ето сега. Когато има толкова много череши. Вие обичате ли да похапвате череши? Предполагам, че много хора ще кажат да. Може да разгледате и другите ми видеоклипове за череши долу в канала. Ако не забравя, ще сложа линкове. И така, надявам се. Просто да ви ги покажа. Няма толкова, нали, информация за самото подрязване или пък за пръскане. И така. Палец нагоре, ако решите, може да разгледате другите ми видеоклипа долу в канала. Видите колко много плод гледате. Включително. Всичко добро. Чао, чао.